Потопете се в разказите на автори като Чарлз Дикенс, Томас Хардин, Джейн Остин, Лев Толстой или пък Антон Чехов. В подаръчната книга Вълшебни коледни истории ще откриете вдъхновение, топлина и уют, които ще направят коледните празници още по-очарователни. Това е антология, съдържаща заглавия като Коледна песен, музика в коледната утрин, Малки жени, нощта преди рождество, Коледата на крадеца или Коледа в Томпсън Хол, които обединяват магията на празника и са способни да се превърнат в истинска коледна традиция за цялото семейство. Вълшебни коледни истории е съкровищница от приказни разкази, подходяща за подарък на всеки скъп до сърцето ви човек, която ще донесе много усмивки и добре прекарано време за своите читатели.